Голяма част от трейдерите смятат, че бинарните опции са вид хазарт, но според мен те са още един финансов инструмент, който може да ни даде преимущества в определени ситуации. В това видео ще ви представя една абсолютно елементарна стратегия, която може да се търгува чрез най-елементарния вид бинарни опции, така наречените бинарен call и put. Това е стратегия, при която купуваме на подкрепа и продаваме на съпротива. Подкрепата и съпротивата може да бъдат плъзгащи се средни, предишни максимуми, пивот точки, нива на Фибоначи и всякакви други видове подкрепи и съпротиви. В този пример долар-иена е на съпротива, а евро-долар е на подкрепа. Освен това, двете двойки показват корелация и може да бъде използвана и тя. Т.е. когато едната двойка тръгне в едната посока, да търгуваме другата. В случая съм заредил долар-иена и ще купя put опция или опция надолу, down на английски, тъй като двойката е на съпротива. Обаче виждате как долар-иена тръгва надолу, а евро-долар все още изчаква. Затова вместо долар-иена купуваме call опция на евро-долар или опция up нагоре. Тази опция ни дава печалба, ако цената завърши над страйка на опцията, в случая 1.25887. Ако цената завърши под страйка, губим началната инвестиция или премията, която сме платили. Ако цената завърши точно на страйка, зависи от брокера, но в случая с този брокер не губим нищо, но и не печелим. При този брокер payout е 88%, т.е. получаваме 88% печала върху сумата, която сме рискували, ако цената завърши над страйка за call опция или под за put опция. В случая нашата опция е в пари и ще вземем печалба, ако така завърши ситуацията. Остава 3 секунди, 2, 1, 0. Изчислява се резултата и то е печалба.